Счетоводните кантори вече може да се възползват от отстъпки до 50% за автоматизирано подаване на статистика за НСИ. Новия онлайн магазин за софтуерни продукти на Take Control ще ви даде възможност лесно да закупите NSI асистент на по-изгодни цени. Вижте как в това видео. Избирате от продукти NSI асистент, където има описание на продукта. Отстъпките са описани в ето тази таблица и тя показва, че при закупуване на над определен брой лицензии цената намалява. Така спестявате повече, ако подавате данни към статистика за повече фирми. Закупените от тук лицензии автоматично ще се добавят към вашия профил в nsiassistant.bg за посочения имейл адрес. Може да закупите лицензии, дори и да нямате създаден профил в NSI Assistant, само трябва да посочите имейл адрес. Вашите лицензии ще бъдат там, когато се създадете профил в NSI Assistant. Натискате бутона "Купете" и правите своята поръчка лесно и бързо. Заплащането вече е възможно и с карта. Това ви позволява да започнете да използвате лицензите веднага след поръчката по всяко време на денонощието. Закупените лицензии се отразяват веднага на страницата лицензии в nsiassistant.bg, където имате и линк към направената поръчка. Ако искате да се уверите и как работи NSI Assistant преди да закупите лицензии, можете да го направите с безплатния лиценз, който получава всеки при регистрацията си в nsiassistant.bg. Надяваме се това видео да ви е зарадвало и да е било полезно за вас. Линк към магазина може да откриете в описанието или в коментари.